Здравейте, уважаеми приятели на КУПЕС 1. Отново сме заедно с темите, които ви интересуват, и в тази сесия ще отговоря на въпросите, които повдига Пеню Стайков, който се интересува от начина, по който протича заснемането на едно автомобилно състезание от Формула 1, как точно се избира от коя камера да се предава конкретната ситуация, кой режисира повторенията и всички тези елементи. А дали сме писали за списанието, мисля, че преди много-много години имаше такъв материал. Но очевидно въпросът е продиктуван от събитията в състезанието по време на Гранд При на Япония, начина, по който то беше излъчено, и след това коментарите на Мерцедес, че техните автомобили, лидери на колоната, са били в кадър само няколко минути. По принцип, в миналото всяко едно състезание се заснемаше от местната телевизия. Примерно RTL снимаше състезанията в Германия, по някой път Люксембург или някое друго състезание. Люксембург беше в Нюрбургринг, така че местната телевизия даваше продукт, който се разпространяваше навсякъде. В момента практически ФОМ на Бърни Еклстън има собствена компания със собствени камери, с собствен екип, който заснема всяко едно състезание. И решение на режисьорите, които са на ФОМ, на операторите на ФОМ, е именно подредбата на картината. За това и много от критиките след състезанието в Япония бяха именно към Бърни, защото в крайна сметка това са негови хора, които може би заради нежеланието на Мерцедес да предоставят задвижващи системи на Red Bull или така нататък, имаше какви ли не коментари и са давали по-малко Мерцедес в кадър. Не е точно тази ситуация, по-скоро един реверанс беше към домакините, към Honda, показването примерно на Макларан в по-голяма част от състезанието. Освен това, желанието на Бърни, желанието на стратегическата група за развитие на Формула 1 е именно да се показва много повече екшен, да се показват много повече битки на пистата, и затова в кадър често пъти лидера на колоната, който има огромна преднина, не е толкова често, колкото пилотите, които се намират по-назад в колоната. Но, отговаряйки, нали, най-глобално на въпроса, телевизията, която прави, организира всяко едно излъчване на надпревара от Формула 1, всъщност се контролира от Бърни. Едни огромни тенти се разпъват на всяка писта с огромно оборудване, с собствени камери, с собствени оператори, които са англичани в 90%. Всичко се разпъва на всяка една писта по света. Да, има и помощ от местната телевизия, а пък големите оператори, които имат правата за излъчване, като Sky в Германия, като в Великобритания, като RTL в Германия, като Sky Italia, имат и собствени операторски екипи, допълнителен брой хора, които заснемат интервюта и се включват в голямата картина, в трасето, което излъчвата, или иначе картина за целия свят. Така че това е отговор на въпроса. Нещата и в тази посока са строго контролирани. Благодаря за вниманието. Ще бъдем отново заедно с следващи ваши въпроси.